Я приключи се събавим, ще взимаме. 718. В 2 сата. Темница в терминалът не се гледа нищо. Празна е. Всяка товарма. Ама има проблем. Гумата. Това е добра. Първата. Втората има проблем. Ще тръгна най-танки. Това може да се штръпне само кай товарен. Едната и другата. Нема траги, не е пресна, значи така взимали си. Към тя товарва, то е това.